И на всичкото горе са дошли и хора да нагледат. Ей! Сега не показват си момънчо на стъпница. Ай, миличко. Ай, кротко. Тая нива тук, отец Пайсевска, виж колко лесно са оре. Браво на вас, момиченца. Така. Айде. Нямай перони като в нашото село. Така. Айде. Браво на чурбашета. Айде, миличка. Айде. Заслужава си пари нивата. Браво. Ей, перо най-накрая. Ей, тук имам перони. Ей, той голям перон, ей, шало. Само дет съм си дал парите тук. Айде, миличка. Айде, миличка. Айде.